Здравейте на всички, който не ме познава, аз съм Саня, имам блог Sanya's World и разказвам за пътешествия, но понеже напоследък не пътувам толкова, защото предприех супер много промени в живота си и понякога това нещо изисква жертви. Сега ще ви поговоря малко за мотивацията, защото напоследък се чувствам наистина супер мотивирана да правя разни неща, за които ще ви разкажа. Но понеже не ми се отваря друг YouTube канал, в който да говоря за мотивация и така нататък, просто слагам тези видеа тук, защото ми е много трудно да се поддържам всички социални мрежи. Защо реших да направя това видео? Просто напоследък много си мисля за това колко хората се оправдават за всичко и как постоянно се чудим кой да обвиняваме за нашите проблеми, за това, че нещо не се случва, а истината е, че всичко идва от нас самите, защото няма как да чакаме някой да ни направи щастливи, ако самите ние не можем да се направим щастливи. И се замислих за това, че в момента съм на 36, че съм оцеляла от това да не си слагам ботокс, хиалурон, все още не си бойдисвам косата, нямам екстейшън или каквото и да било, или каквито и да било подобрения. Дори напоследък си махнах и гел лака, защото нещо ми се струва, честно казано, демоде. И се замислих, че в момента се чувствам много по-щастлива, отколкото когато съм била на 18, 19, 20 и в момента много повече се харесвам. Което е доста странно, защото в крайна сметка в момента съм около 16-17 години по-възрастна от това, което съм била тогава, но някакси сега осъзнавам, че е много важно да си харесваме самите ние. И наистина всичко идва от това дали си харесваме. Всичко, цялото ни развитие в живота, всичките ни успехи, колкото и странно да ви звучи, идват именно от това. Защото когато сме уверени, че ние изглеждаме добре, че се чувстваме добре и сме в някакъв такъв синхрон със себе си, тогава нещата почват да ни се получават. И аз това нещо го усещам по себе си. Просто аз, когато бях на 17-18, бях в една модна агенция и бях започнала да се снимам. Даже тук сега ще ви покажа едни списания. Бях почнала да се снимам и... Чакайте малко така. Ей, тук имам една корица на списание. Това е било 2000 и... Коя година? Сега ще ви кажа. Мисля, че 2008. Добре, да. Това е март 2008 година. Ето. Това колко години разлика са? Около 17 години разлика някъде. Ето, погледнете, това съм аз. Тогава, между другото, аз въобще не се харесвах. Въобще не се чувствах и добре. Аз тогава мислех, че не съм достатъчно красива, че не съм достатъчно слаба, че не изглеждам достатъчно добре, че не съм достатъчно висока, защото в модната агенция, в която бях, всъщност и Vet Fashion, то няма какво да крия, в модната агенция, в която бях, всички мадами, с които примерно ходихме да правим някакви снимки или нещо, всички бяха с крака до сливиците. И нали, аз там отивам 1,65 висока и въпреки това мен си ме харесаха, нали, искаха да работим заедно, дори искаха да ходя в Азия да работя, но родителите ми бяха много против. В крайна сметка ги послушах и си останах тук. Но идеята ми е, че ето това момиче, което е по някакви списания и някакви корици. Чакайте малко. Ето тук съм пак аз. Имам някакви други фотосесии. Всъщност не знам дали ще са ви интересни, ама айде. Аз да се похваля, че съм била по списанията, когато нямаше още социални мрежи. Ето тук. Ей, тая мацка. Тук да фокусираме. Ей, това съм аз. И имам още доста списания, в които съм се снимала. Ей, тук това ми е една също много яка фотосесия. Ей, тук няколко страници. Ама честно казано, няма всичките да ги гледаме. Ей, тук още една. Така. Това е времената, когато наистина всичко беше, това да си на списание, беше доста по-различно, отколкото сега, защото в момента им чувство, че никой не чете списание и тогава нямаше и толкова социални мрежи. В смисъл, то нямаше социални мрежи. Та идеята ми е, че с всичките тия списания тук, където съм, дори съм снимала в някакви международни реклами, аз не се чувствах добре. Аз се чувствах недостатъчно красива, нещо недостатъчно. И не можех да се насладя всъщност на тези моменти, които в момента си казвам, леле, това сега, нали, ако ми се случи,
В смисъл на онези времена, аз сега супер много ще се кефа на това нещо. Но тогава не можех. Да, всички ми казваха, леле, ма ти ли си на това, тая корица на списание и така и така. Ами да, обаче аз не се чувствах добре. Аз не се чувствах достатъчно красива. След това започнах, понеже точно тогава се бях разделила с първото ми гадже, аз бях супер влюбена, нали, 2 години бяхме заедно, едва ли не си мислех, че ще се оженим. И когато дори излезна първата корица, първата, която ви показах, ние точно една седмица преди това се бяхме разделили и аз бях толкова нещастна, в толкова нещастен период от живота ми, че повярвайте ми, изобщо не можах да се насладя на тази корица. Някакси в главата ми беше, ето аз не съм достатъчно красива, ето аз не изглеждам достатъчно добре, ето той това ме заряза и така нататък. И нали се сещате, това е моят момент, в който не се чувстваш добре. И в крайна сметка, какво ще я да казвам? Та да. И сега да дойдем 20 години по-късно почти, не 20, но 18 години по-късно, в момента се чувствам супер добре. Аз се радвам на това, че обичам тялото си. Да, искам да променя доста неща в това как изглеждам, от гледна точка на тялото ми, но по-скоро искам да променя хранителните си навици, да се храня по-здравословно и по този начин да мога да изглеждам съответно и по-добре, защото наистина всичко това как изглеждаме е до това как се чувстваме. И съответно това как се чувстваме показва това как изглеждаме. Така че трябва да има вътрешен и външен синхрон и когато го има, наистина нещата се отразяват. Повярвайте ми, аз това нещо съм го видяла с себе си, когато не съм се чувствала добре, някакси нещата не са ми вървели. Някакси цялата ти енергия е надолу и то няма как да се получи нещата, когато ти се съсредоточен в някакви други неща. Та, млади момичета, момчета или изобщо всички тези, които гледате това видео, ако изобщо някой го види. Много ще се радвам това видео всъщност да ви амбицира, да се наслаждавате на живота и да се опитвате просто да бъдете наистина по-добра своя версия. Какво означава това? Това означава, че ако не ти харесва нещо в теб, просто го промени, просто работи. Ако не ти харесва характера ти, просто работи, за да го промениш. Влезе ми нещо в окото. Ако не ти харесва това как изглеждаш, смени си хранителните навици, промени нещо. Просто можем да променим абсолютно всичко. Аз в момента наистина не пътувам толкова, защото съм взела една много голяма промяна в моя живот. Зарязах работата, която не харесвам 18 години. Преместих се в друг град, купих си друг апартамент, изтеглих кредит. Опитвам се, нали, да правя някакви други неща, не те, които съм работила 18 години. В момента реално се обучавам за други неща. И всъщност, когато ти вземеш някакъв такъв, направиш кардинална промяна с живота си, наистина изискват жертви. Тази жертва е в момента да не пътувам толкова, но в момента аз това нещо съм го решила и съм го взела като решение, просто за да работя за моите бъдещи пътувания. Защото в момента просто искам да изградя така живота си, че да мога да работя от разстояние, да пътувам и така нататък, а не да съм, както 18 години бях, затворена в офис, което вече някакси не мога да си го представя, дано да не ми се налага в този живот и да си го представям отново. Но много живота е просто това. Трябва да се харесваш, каквото не харесваш, го променяш, защото може да променим абсолютно всичко в себе си. Не си мислете, че когато си решил да работиш някаква работа и просто тя не ти харесва, може да я заредиш и да почнеш нещо друго. Защо да не можеш? Колкото и време да си вложил в нея, винаги можеш да промениш нещо, което не те прави щастлив. Наистина, живота е изключително кратък. Изключително кратък. Ние средно живеем, колко 4000 седмици имаше една книга, средно животът е около 4000 седмици. Тоест, не си давайте седмиците, минутите, дните на празно. Правете това, което ви прави щастливи и се научете първо да обичате себе си, преди да обвинявате другите хора. Защото когато обвиняваме другите хора, ние всъщност обвиняваме себе си за това, че не се чувстваме достатъчно добре. Наистина това е факт. Аз много време съм обвинявала и родителите си заради това, че съм работила, са ме накарали да работя нещо, което не ми харесва. И после си казах, добре, смисъл, защо те да са те накарали? Нали? Ти си бил този, който е казал окей. Ти си бил този, който се е съгласил с това нещо. Така че не може да обвиняваме който и да било за каквото и да било и не може да чакаме някой да ни спаси от самите нас.
Защото ние сме тези, които трябва да спасим себе си. Не може постоянно да обвиняваме другите хора за нашите несполуки. Единствените хора, които са виновни за тях, това сме ние. Дори и някой друг да е виновен за това, че на нас не са получили нещата, пак ние сме виновни, защото сме допуснали този другия да ни прецака по този начин, например. Така че е много важно да поемем отговорност за нещата, които правим. Боже, аз съм от тема в тема. Първо тръгнах с едно, но те нещата са взаимосвързани, наистина. Когато искаш да промениш нещо, то всичко идва свързано. Няма как да промениш, примерно, да искаш да промениш само външния си вид. Наистина започваш да си променяш и самия себе си. Без значение. Има хора, които, примерно, постоянно правят корекции по себе си. Аз не съм казала, че корекциите просто за мен си. Аз не бих направила. Но има хора, които постоянно правят корекции, но най-лошото е, че те продължават да ги правят, защото не се чувстват добре със себе си. А няма нищо по-лошо от това. Човек трябва да се чувства добре със себе си. Това е идеята на живота. Защото тялото ни е нашия храм, колкото и странно да звучи. И това е тялото, в което ще живеем този живот. В следващото прераждане не се знае, може и да сме куче. Но този живот ние сме длъжни да се грижим и за това си тяло, и за този си дух, и за този си, как да кажа, просто за да не влезнем в лудница и да се чувстваме добре. Защото аз съм забелязала, че когато аз не се чувствам добре, съответно нормално, никой друг около мен да не се чувства добре, защото просто съм способна да побъркам всички около мен, когато аз не се чувствам окей. А в момента аз се чувствам някакси супер. В края на тази година реших, че понеже аз не съм като останалите хора, аз съм от хората, които обичат винаги да правят нещата наобратно. И всъщност всеки чака да дойде 1 януари да почне да направи някаква промяна. Аз постепенно почна да правя една промяна още от септември месец. Всъщност аз последните 3-4 години не съм спряла да правя промени в живота си. Буквално, постоянно. Даже може би трябва да направя видео от самото начало за цялата тази промяна, която съм поела. Може и да е, как да кажа, може и да е мотивираща за някой, който се чуди изобщо, който не харесва живота си, но прекалено много години е свикнал с този живот и си казва, аз така или иначе толкова години са минали, за къде вече ще се променям? Има за къде, но може би това ще го оставя за друго видео, ще ми е интересно за тези теми, които обсъждам, в момента, които в това видео май станаха адски много теми, които засягам, но ако искате, може да ми пишете и коментари и всъщност другото видео да е за нещо, което наистина ще ви е интересно и полезно. Но въпросът ми е, че когато аз не се чувствам добре, мога да побъркам наистина всички около мен. И когато всъщност аз се чувствам синхрон към себе си, аз съм в синхрони с всички останали. И предизвикателството, което взех тази година да направя, защото миналата година, ноември месец, реших да откажа цигарите, просто защото реших, че аз така или иначе не пуша нещо, кой знае колко, но бях почнала да пуша последните години повече и си казвам, окей, нали, аз мога да живея без това, така или иначе, просто от днеска за утре отказах цигарите, на всичко отгоре съм изкрънза, обичам и да пътувам, така че не обичам да давам пари за цигари и си казах, ако една кутия почва да става 8 лева, нали, защо тия пари трябва да ги дам за някакви гадни цигари, при все, че просто мога да ги събирам и да отида някъде на пътешествие. И колкото и тривиално да звучи, това работи. Затова тази година пък в септември месец предприех едни промени пак, а пък ноември месец вече бях стигнала едни върхови килограми, в които вече не можех да се търпи и си казах, Александрино, между другото, това ми е цялото име, нали, Саня ми казват всички, но на мен името ми е Александрина и си казах, Александрино, стягай се и започвай да работиш за това да се храниш по-здравословно, да изглеждаш по-добре и да се чувстваш по-добре, защото при мен тези неща са много взаимно свързани. Когато съм напълняла, наистина не се чувствам окей, въобще имала съм хранителни проблеми, хранителни разстройства и някакси това си ми останала травма още от едно време. И така, и всъщност започнах да работя по това нещо. Искам да си изградя стабилни хранителни навици. Това нещо съм го започнала от началото на ноември месец, горе-долу, постепенно. От средата на ноември вече е доста по-така. И се надявам новата година да стартирам наистина с този мой навик, който да го продължа и който да продължава да променя живота ми, защото наистина се чувствам страхотно. И това е най-хубавото нещо. Така, благодаря ви много. Надявам се това видео като цяло да ви е било полезно и някой от вас, който има някакви такива проблеми с това да не се чувства добре или да не се чувства достатъчен, да не се чувства, как да ви кажа, един човек трябва да се чувства самодостатъчен. Не, това не е егоистично.
Да, ние сме социални същества, въпреки че аз не съм от най-социалните в живия живот, но един човек, ако не се чувства самодостатъчен, той никога няма да бъде щастлив. Защото винаги ще очаква от другите да го направят щастливи, а това никога няма да се случи. Така че опитайте се да приемате себе си това, което ни ви харесва, просто го променете. Защото ви показах, всъщност, най-нещастният ми период от живота, 20-те ми години, когато всеки ми казва, искам да се върна в 20-те. Не, аз не искам да се върна в 20-те. Аз в момента се чувствам страхотно и няма сила, която да ме накара да се върна в 20-те, разбирате ли? И като си спомня просто какви драми бяха, как не съм се чувствала окей, ами не искам да се върна в 20-те. В момента се чувствам невероятно. И просто исках да ви споделя тези всичките неща. Надявам се темата да ви е интересна. Наистина още веднъж ви моля да ми напишете някакви коментари, поне да знам има ли смисъл да правя такива видеа или само аз ще си ги гледам и баба ми, може би. Ами, чао от мен за сега и ви пожелавам да се наслаждавате на себе си и да се обичате. Няма нищо по-хубаво от това и не е егоистично, а е нужно.